Снимаме точката. 1100 кубика трудно. Тръгнаха ли? Тръгнаха. Какво беше? 1000 кубика 105 коня. Коментар, бързо коментирай, бързо, давай. Бързо коментирам, не мога да коментирам, задават се две големи следващи точки. Коли, Не. Да. Обобщаващия коментар е Костантов. Падна! Айде, героя! Бързо, моля, интервю! Победителя, нищо не се вижда, нищо слушаме, само вашия коментар. Как беше горкото според вас? Доволен съм се. Оценка на колата? 1-1. Коне? 56. А вашите коне, господине? Срам ме да говоря. Край на коментара!